стихове. Комицко слово. Ходејки по каменитија босилеградски пат, не променјајки своја зачертан маршрут, дохаждаме во селото Белут. Далечната 1873-та през този наш крај мина, апостолот на свободата Левски и каза, единственото село което ще дава рожби од велики комити. И не случајно, подир известно време, политиката носеше на грба си тешкото бреме. Роди се тој, Асен Северинкин комита, понесен вв височините од собствената слава и изречените думи на великија Возрожденец. Идејата и целта им бе предназначена тъкмо чрез природен път, по Божијата заповед на Дядо Господ. Истината и правдата, която е изписана со златните слова за свободата на Отечеството. Днешните млади генерации од същото село с удоволствие слуша за героичната слава и подвига на Асен Северинкин. Факела на свободата на този крај, којто дари живота си, Босилеград да бъде рај. В градите на много хора чука великото пламенно срце комицко, идејата завештателна и права, докладат единствен и царски, срещу клетва пред остра кама, поглед смел към свободата, в ръката се држи малихера, с голям барабан леворвера, од боеприпаси ръчни гранати по коланите. Силата на лъвът върху шапката, хитрите крака, които хващат гората. Заветът бе даден. Клетвата се върши на местността Родски камък Милевци, знаменито комитско место пред изгрев слънце. Словото завещателно се пише от собствената кръв на юнака. Благодарим ви за вниманието.